Динамичният културен и икономически метрополис Лайпциг се завръща на футболната карта на Европа чрез успехите на основаният едва през 2009 година Розенбаушпорт. Изненадващо или не, именно в този град, който е повече известен със своята богата музикална култура и впечатляваща архитектура, се заражда и основата на германския футбол преди точно 124 лета. Сега най-популярният спорт в страната тогава заклеймен като английската болест. Учителят по гимнастика Карл Планк пише през 1898 година, че движението необходимо във футбола кара хората да имат поразителна прилика с маймуните. Футболните ентусиасти в Германия обаче също са неудържими и неофициални клубове и първенства се появяват в цялата страна, а играта наподобява смесица от ръгби и футбол. Желанието за централна асоциация, обвързана с структуриран план и задължителни правила и норми, води до създаването на Германския футболен съюз. По време на събитие за немския спортен фестивал, организиран тук в Лайпциг през 1899 година, е проведена предварителна среща относно създаването на футболната организация. Тя не дава резултат, но през 1900 година на 28 януари именно тук в тази сграда бива взето окончателно решението за основаването на Германския футболен съюз. Тази мемориална плоча е поставена през 2000 година по повод честването на 100 годишния юбилей на централата, в която днес участие имат над 7 милиона членове. Освен, че тук е написана първата страница от знатната история на германския футбол, градът е известен и с това, че очарова всички със своята отвореност към света и интерес към културата и светските мероприятия. Това инспирира и българската общност в Лайпциг да се обедини в основаното през тази година сдружение Пенчо Славейков, което я сплотява още повече и позволява културния обмен между Германия и България. Идеята за сдружението в Лайпциг съществува много години. По принцип е моя мечта от много години и създаването се активира покрай театралната група, занимавките с малките деца. Получиха се няколко проекта, които вече изискваха сдружение. Но по принцип ние сме правили с години много неща, които създадохме и без дружество и които сега в момента ги правим просто по-така официално. Сдружението помага и на българските деца да обикнат и вникнат в историята и богатството на родния ни език чрез креативни похвати. Преди около година и половина основахме аз и Валентина Константинова, която също е дългогодишен педагог с голям опит с работа с деца. Една творческа работилница за деца над 4 годишна възраст от предучилищната и начална степен на образование. Занимаваме се с децата чрез игри, пеем, рисуваме, творим, скачаме, танцуваме. По този начин децата се запознават с български обичаи и традиции, завързват приятелства и подобряват познанията си по български език. Част от сдружението е и театрална група, която представи различни постановки, освен в Лайпциг, още в Берлин, Хановер и Дрезден. Много са щастливи, особено децата. След представлението е страхотно удоволствие за нас, че сме успяли да ги докоснем. И в Лайпциг българската общност не прави изключение, като Европейското първенство по футбол се превръща в повод нашите сънародници да споделят заедно емоциите от шампионата в този български ресторант. Нашето сдружение забеляза, че напоследък сега покрай Европейското първенство по футбол българите стават все по-сплотени, събирайки се да гледат футбол. За съжаление нямаме българско представителство на Европейското първенство, но винаги се намират различни симпатии към отбори. Между другото, забелязваме, че все повече тези симпатии са по географска близост, по географски признак. Освен очевидния фаворит, който е Германия, заради държавата, в която всички пребиваваме, има огромни симпатии към Румъния и към Турция. Това са двата отбора, на които българите изказват своето възхищение и за които викат на това европейско.